Όχι, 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 όχι. Тъс година булка, до година люка. Алла сана да бясен. Амина, ами беди, беди. Е, бакша, бакша. Много е красиво. Те момче да имат вид, близнаци да имате. Hoş gelmişsiniz. Няма, нали? Няма. Çok değerliyiz. Değerlisin mi katılayım? Selam. Olsun. Selam. Bir şey değilsin, bir şey de çok olsun olmayan. Hoş geldin. Hoş geldin. Добре, добре, Thank you.
С много аплодисменти и Менделсон, колеги. Нека да посрещнем Ани. За сватбеното тържество. Искам да спазим един друг ритуал, една хубава традиция, която е свързана с тази традиция, свързана с ето тази червена лента, която ще връчат ръцете на братът на булката. По традиция, това е ритуалната, традиционна червена лента, която братът сега ще вържи, защото тази червена лента, дами и господа, всички знаем, че е символ на чистотата, на преданността, на най-вече на девствеността на една бъдеща булка. А ние имаме точно такова създание тук пред нас. Аплодисменти за прекрасната ни булчица. Нека сега братът да вържи червената лента през кръстчето. Така.
баш за това. Моля аплодисменти малко, че братчета се вълнуват. И трябва да върши успешно хубавата червена лента, ритуалната, както казах. Благодарим. Браво. Браво на братчета. Щастлив ден за вас, скъпи младоженци, защото днес е първият рожден ден на вашето семейство. И сега, отправяйки се заедно към първата ви обща тържествена трапеза, минете ръка за ръка под тази трицветна дъга. Според поверието, дъгата носи щастие и всичко, всичко, което си пожелаеш под нея, се сбъдва. Бяла е дъгата, като бялата рокля на булката. Бяло и светло е в душата и днес. Бяла е радостта, бяло е искреността. Бъдете не само добри съпрузи, но и добри приятели. Това вено семейство е по-трудно, но крайно необходимо. Делете си искрени очи и хлябът и леглото. Червена е дъгата, като кръвта ви. Червен е и цвета на любовта. Отнес кръвта на два рода се слива, за да даде начало на ново поколение. Предайте му чрез вашата кръв и любов всичко истинско и вечно. Всичко истинско и добро, което сте получили чрез любовта и кръвта на вашите родители. И нека децата ви волно растат под синята дъга, под мирното, топло, родно небе на България. Изгрей, изгрей ясно слънце, да огрееш двама млади. Двама млади влюбени, дето искат да се оженят. Да се оженят, дом да създадат. Шалени люлки да люлеят. Древни дечица да милуват, да милуват, да добруват. Нали ти рекох, моми на мале, не гради нова градина, не съди цвете всякакво, не чувай, момако баба. Ето, мале, дойде време, сватове дойдоха, цветето ти обраха, е, и момата ти взеха. Ела се вие, привива, мома се с майчица прощава. Прощавай, мале, прощавай, много, много съм ти, мале, досадила. Досадила, ядо ме създавала, а ти ме добра дара даряваш. Прощавай, майчице, и хвала ти. Хвала ти, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До сега бяхме, мале, наедно, а сега жива раздяла. Обяда ще да си обядвам със свекър и свекърва, със сълва и дебели и по-стария дърви. А ти, мое майчице, поне цветята да ми поливаш. Заран със синна росица, на планина с водица, а вечер мила майчице, със сълзи. Прощавай, мале, прощавай, ама как си отделя жито от слама, да и си отделя чедо от мама. Напред престъпай, млада небесто, напред престъпай, назад не гледай. Над момини двори две се мъгливия. Едната се вдигне, другата падне. А над момкови двори две слънца грее. Едното залезе, другото изгрее. Я излез, излез, майко момкова, да си видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Гълъб иде, гълъбица си води. Месец иде, деница води. Сини демали, снахица, отмяна довежда. А кога расна, да порасна, момчето ти маме. Скоро беше, на скутко държеше. Скоро беше, ожурено коляно се лутка лекуваше. А сега, мила мамо, погледни какъв мъж е станал. От тебе се отделя, свой дом иска да сбере. Свое огнище да има и стопанка, по сърце си избрал. Дай, мале въгленче, от твоето огнище. Пламъче от майченото си сърце, в огнището огън да запалят. Запалено е, ладка. Вземи част от вечния огън на живота, млада невеста, и помни. На този огън понякога мъжът ти премръзнали пръсти ще скрее. Този огън ще пали искри в очите и телата ви.
бъдвенче от него. Един ден, миличка, ти ще предадеш нас на каси. Затова не позволява нито дъжд да го гаси, нито пък пепел да го покрие. Ей, огънете вечер, но и хлябате вечер. В следващи момент ще ти помоля, малкова Мари, да вземеш погачата, която с много любов и обич се замесила. Загради младите с посадък житейски обид, трудолюбие и живот. Мила мамо, пада ти се голяма чест. Ти първа да се храниш, разбира се, булката с капка от вкусната питка, но искам като чупиш тази капчица, нека да е по-малка, да може да издърче лесно, да запомниш точно колко е голяма. Тя ще ти кажа по-късно защо. Отчупи една капка сега. Потопи я в меда, мамо. О, много е голяма. Няма да може да издърче наведнъж, трябва да издърче. Нищо, толкова ти е добре. Колкото и дадеш, толкова, но ще запомниш колко ще дадеш. Ани, сега ще ти закаем из съкровището, свекървата. Няма как да стане наведнъж. Това е достатъчно. Стоп. Не, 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 да се налетава, ела тук. Това е достатъчно. Остави капката тук. Тук я остави. А сега за това е голяма. Ани, слушай, мила, не дей да тъпчеш още. Слушай как да душа, какво ще ти каже. Хората, че когато свекървата те захрани с капка от вкусната питка, трябва поне 9 пъти да издърчеш, миличка, тази капка. Ако не се задавиш, когато я глътнеш, още са казали хората, че ще се разбирате много добре с свекървата и с радост ти посреща в новия дом. Започва да броиш 9 пъти, а ти, мамо, не слушай сега да те питам нещо. Такава прекрасна нежна снахичка пристига във вашия дом. Мила мамо, би я приела не само като снахичка, защо не и като своя дъщеричка и като своя приятелка дори. Ей така, ти си съвременна млада свекърва. Можете спокойно да се седнете на кафенце, можете, ако пушите, да си запарите по една цигарка. И ти, мамо, да кажеш, слушай, моето момиче, сега аз имам много богат житейски опит. Ще ти давам съвети за семейния живот. Искаме всички да чуем дали я приемаш като такава. Тя ми е дъщеря за вечни векове. Аплодисменти за съкровището! За свекървата! Ани, сдъвка ли 9 пъти капката, моето момиче? А, имаше ли препятствия при преглъщането? Как е преглътнат? Спокойно? Супер! Ами това, дами и господа, е още едно доказателство, че между снаха и свекърва. В това семейство ще цари само любов, разбирателство и много-много обич. Амин, дай Боже, както се казва. Така, сега, мамо, със същата големина капка, която даде на булката, искам да отчупиш за сина. Защо? Казах, че ще ви обещахте, че ще ви кажа защо. Мили родители, от днес нататък, каквото и да поднесете на децата си, те са вече едно цяло. Няма мое, няма твое. Абсолютно всичко трябва да е по-равно. Ето така е. Затова събират младите хора, затова се събират, затова създават семейство. Е, затова ти казах, сега колкото беше голяма на булката капката, такава големина и на сина да отчупиш, мамо. Сега, Ерданчо, може мама до сега да ти е хранила с по-големи капки, моето момче, но днес нататък няма такова нещо. Така, капката наведнъж. Така. Благодаря на майката на вълчицата, лекичко назад. Тук моя асистент ще може ли, вълчо, да отвори шампанското, защото ти не можеш, някой друг, може ли някой от момчетата да дойде тук да помогне? Сега, мамо, ти си... Не, Чичото ще отвори. Чичото ще дойде. Мамо, ти си мине тук на място, от свекъра да си мине на неговото място, че всеки сменят я така тия места нещо днес. Може ли помисля? Чичо? Чичо Семчан да заповяда да отвори шампанското, за да може свекъра пък е в очакване с чашките. Верно. А? Верно. Верно и желая. Така. Ти си Чичото, нали така? Да. Обърни се на другата страна, да не изпръскаме рокличката на булката. Не, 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 не дей така сега. Моля ти, обърни се натам. Не ходи, но само се обърни натам. А, добре. Да, тук стой, но се обърни на другата страна. Ние ще ти аплодираме, защото е развълнуван даже и Чичото, което логично, разбира се, освен родителите, които са много притеснени. Така. Сега, ела тук при свекъра, защото той... Как съм, майстор? Ма ти си професионалист, бе, човек. Малко, по-малко. Ти си много голям професионалист. Стоп, чакай малко. Сега, тати, заповядай тук.
Поднеси на младоженците поглътка изкращо вино, сбрало в себе си топлината на слънцето и силата на нашата земя. Амин. Така, благодаря. Сега, мили младоженци, искам сега да ви помоля да се обърнете един срещу друг, да се погледнете много влюбено в очичките. Така, чупнете чашките, милички, чупнете ги, кръстосите ръчички и сега изпийте виното на екс. Обърнете се към операторите, но по никакъв повод не искам да се обръщате назад. Деца има. Има деца, ама децата ги дръпнете, няма как да проведем. Не. Може ли децата да дръпнете оттам? Мили младоженци, по никакъв повод искам да ви помоля да не се обръщате назад. Аз ви диктувам и ще хвърлим едновременно чашките. Готови ли сме? Раз, два, три. Нека всички останат шупените парчета. Сега обаче, каканоша ви дава само 3 секунди време. Обръщате се и изброявате всичките парченца от чашките. Върнете се към са. Стоп. Ета, колко ги изброи моите момче? 12. Само 12. А ти, Ани, колко ги изброи? 6. Станах 18. Всичко вече едно цяло, нали, със семейство. Така, 18 парченца, хората са казали, милички, колкото са парченцата, толкова да са момченцата във вашия дом. Само 18 и няма аплодисменти, защото ви се струва, че са малко сигурно. Така, благодаря. Обаче, как едно ще е там, знаеш какво казвам? Не ме интересува хората, какво говорите. Само с мъже не става. Не става, вие без нас, жените, просто няма как да се оправите. Затова, след 18-то момченце, моето момче, глътка въздух, плюй се на ръчичките, започваш да работиш за момиченца. Аплодисменти, дами и господа, подкрепете ме, ако обичате. Сега една хубава целувка по челото ще й поднесеш ли? Да извикаме силно горчиво за младоженците. Бъдете благословени. И понеже рокличката на булката е много еферична, много хубава, красива, но няма как младоженеца миличка да те вземе на ръце и да те принесе. Затова, Ерданчо, искам. Сега ти е простено, тази вечер няма да носиш. И искам тук пред всички нас да ни обещаеш, че от утре, макар и символично, тая хубава нежна принцеса ще я носиш цял живот на ръце. Обещавам. Чакай да чуят хората. Я да чуеме? Да, обещавам. Ти обещаваш? Да. И ако не си изпълниш моето момче обещанието, знаеш ли какво става? Аз се обаждам там в едно предаване, дет се казва Господари на ефира. И те ти слагат етикета обеща. Ако си изпълнил, окей, нали, обещанието. Ако не, обещано не изпълни, ще излъчат по телевизията, да знаеш. Затова ще я носиш символично, макар на ръце. Окей, сега искам нещо да я хвани за ръчичка. И на фона на Менделсон и много аплодисменти от страна на гостите. Нека да настаним, дами и господа, младоженци, с техните официални места. Но всички да си останете тук на местата. Да. Менделсон, да. Естествено, тия кръстници няма как да не ги настаниме подобаващо. Те не са случайни хора, те са съветници в живота на нашите младоженци. Момчета, момичета, първо, момичета, това е кръстника, виждате ли го? Нали тренира при кода правене? Хайде сега, ела тук малко кръстник. Хванете го под ръка от двете страни. Обърнете го към бактите Наско там от сватба на агенция Горчиво и не му давайте да се обръща насам. Спрете, само го обърнете нататъка. Момчета, дайте на жената така, тук леко да ви хвани. Така. Абе, тия момчета извика желание и аз им казах да те носят на ръце. Но, хайде сега, да не се спънеме нещо. Има много стъкълца. Искам да ти попитам как се чувстваш. Много добре. Много добре. Щом си усмихнат и казваш, че си много добре, искаш ли да си още по-добре през цялото сватбено тържество? Да. Значи, тези хубави момчета ще ти асистират. Ако ти се прииска нещо, не дай да притесняваш кръстника тази вечер. Просто щръкни веднъж асистент номер 1, ще дойде да ти изпълни желанието. Ако щръкнеш два пъти асистент номер 2, ще дойде. Не пропускай този шанс. Всеки един кръстница не се става. Възползвай се от привилегиите си. Още веднъж музика, аплодисменти за кръстницата. Абе, преди малко беше така по-сервезно. Сега нещо си се заровелил, пък и много си се изпотил нещо. Слънце няма, той е изпотен.
Какво е това нещо, кръстник? За какво се вълнуваш толкова? За кръстничката ли? За кръстничката, така. Оправям положението ми, кой се момичета. Така, не с тая ръка, моето момиче, стая ще го държиш тук, а тук му правете вятър, силен четки му правете нещо, му шепнете с музика и аплодисменти. Не спирай с вятъра, миличка. Как се чувстваш сега, кръстник? Вятър му правете. Само от по-добре. По-добре, добре. Още по-добре ще се чувстваш, ако се възползваш от слугите на тия хубави момичета. Не бе, мила моя, не на тебе, на него прави. На тебе ти е толкова, ти не си кръстник. Така, штракаш веднъж и асистентка номер едно, дето е много топло, ще литне като фея в нощта и ще ти изпълни желанието на мига. Другата фея, ако искаш да дойде, два пъти штракай. Ако аз съм кръстник на твоето място, знаеш какво ще правя? Ще штракам с двете ръце цяла вечер. Ето така, музика, аплодисменти и за кръстника! Да се обърна към всички вас и да ви приветствам с добре дошли. Добре дошли, дами и господа, добър вечер и добре дошли на любовта между двама млади. Решили да тръгнат по един общ път, да им пожелаем да вървят винаги заедно, от утрото до залеза, да гледат винаги в една посока. Общата е тяхната цел в живота, а любовта да не ги напуска никога. Дами и господа, добре дошли тук на най-прекрасното место в целия град Шумен, където стават най-хубави сватбени тържества. Добре дошли в ресторант Прихана, 5 км легендата. А сега ми позволете да представя целият екип, който ще се грижи за сватбеното тържество. Като най-напред искам да обърна така вниманието ви, да насоча вниманието ви към булчанската маса, към украсата, която виждате, прекрасната украса. Дами и господа, всичко това е направено от аранжорите от най-добрата сватбена партия агенция град Шумен. Агенция Горчиво, моля аплодисменти за сватбена партия агенция Горчиво. Аплодисменти за тях. В следващия момент искам да представя хората, които ще запечатат най-хубавите моменти от сватбеното тържество. Гаранция, че ще запечатат точно това, разбира се, защото те са професионалисти и знаят кога какво да заснемат и какво не. А разбира се, всички ги познавате, сигурна съм, защото не е само България, но те са известни в цял свят. Трябва да ви кажа, че обикалят постоянно, защото това са, ето го оператора, Сине Беш, ако обичате, аплодисменти за него. Вълчо е фотограф неговия син, но те са взаимно съменяеми, така че никакъв проблем за всичко, което желаете, като снимки или като диск да получите, обърнете се към тях. Сега, искам да представя и хората, които ще се грижат за вашето страхотно настроение. Доколкото чувам, момчетата са много добри професионалисти и ще преценят точно какво да ви изпеят и какво да ви изсвирят, за да не ви оставят дълго седнали около масите. А не бива да е така, защото сватба е, дансинга не бива да остава празен. Затова искам да чуя вашите аплодисменти за оркестъра Асанко Бен! Накрая, ако позволите, колкото нескромно да звуча, ще представя себе си, дами и господа. Аз съм водеща на сватбеното тържество и се казвам Тименушка Геннадиева. От сърце пожелавам на всички много усмивки по лицата, много танци в краката и много ноти в главите, а нотите идват с наздравица. Затова да вдигнем първата наздравица за щастието на нашите младоженци. На здраве на всички! Веднага следва да поканим нашите прекрасни младоженци тук на дансинга за техния първи сватбен танц. Младоженци, заповядайте за първия си сватбен танц. Си. Oh,
Нека да се поднесат даровите за кръстниците.
Thank you.
Hajde, ćemo raditi. Thank you.
една ще дадеш на младоженица. Да, тази на булката. Размени. Размени. И другата изсмъкни. Кръстници. Айде бе, не го казвай, че те хвана и микрофона. То навънка не се усеща. Дай му дамската и мъжката ги е. Ма не го обувай, дай му ги в ръцете. Как те ще ги обуваш? Всеки да има по една дамска, една мъжка в ръцете. Дай я на нея. Кръстница, дай я на булката. Сега, слушайте, младоженци. Слушате ли ме? Ердан, слушаш ли? Задавам ви въпрос. Отговаряте с дигане на обувка. Дигате обувката на този, за който се отнася верния отговор на въпроса, който аз ви задавам. Кръстник, кръстнички, елате един до друг тук. Кръстника брои, когато вдигнат различни обувки, единия мъжка, единия женска. Това значи, че по този въпрос не се познава добре и никой няма да им ръкопляска. Ако вдигнат и двамата еднакви обувки, много ще им ръкопляскаме, защото това значи, че се познава добре по този въпрос. Кръстнички, ти броиш еднакви обувки. Ти различните. Разбрахте ли? Кажете ми, на първия въпрос ми отговорете. Кой първи предложи на другия да бъдете заедно, да бъдете семейство и въобще да сте двойка? Дигай! Опа! Няма да им ръкопляскате. Тук се разминават по този въпрос и явно всеки е предложил на другия. Бега там! Добре. Кой подарява по-скъпи подаръци на другия? Аплодисменти, моля. А кажете ми, кой се излежава по-докъсно, всъщност вие още не знаете, ама... Така, опа, излежават се. Някой някъде навън, извънка ще трябва да ви кажа. Кръстник, броиш ли различните? А, така. Добре, сега ми кажете, кой ще носи повечко парички за семейството? Кой е по... А, така, финансово по-възможен, дето се казва. А кой харчи повече парички, де? Естествено, ние жените. Винаги така шопинг обичаме да си правиме. Кажете ми, кой готви по-добре от другия? Кой готви по-добре от другия? Аплодисменти, моля. А, да, е. А кой обича да яде повече от другия? Кой яде повече? Ей, това ли е вярно, мамо? Ма то поне да и лечи. А кой обича да пие повече от другия? Айде, кой се пива? Чудесно! Шозетко. Отново заедно, отново са на едно и също мнение. Кажете ми, кой от двамата е по-стиснат? Не, не, младоженица. Така. Добре. Кой е по-мързелив от двамата? Опа! Кой ще ви гледа, бе, пиленца шарени? А, и двамата като сте мързеливи. Много трудна работа. Добре, добре, добре. Кажете ми, кой отделя повече време за банята от други? Опа, и двамата. И двамата, обаче, кръстник, броиш ли? Така, кой е по-готин купонжия от другия? Браво! Браво! Кажете ми, кой по-често казва на другия обичам те? И двамата си казвам. Е, добре, няма да им ръкопляскаме, ама не са на едно мнение. Да, това е лошо. Кой е по-ревнивия? Кой е по-ревнив? Ао, и двамата. Да, и двамата са ревниви. Кажете ми, кой от двамата обича да пее? Кой пее? И двамата. А сега ми кажете, кой от двамата пее по-добре? Кой по-добре пее? И двамата не дават евала на другия. Обаче как Ануша казва, моето момче, докажи, за да разбереме. Кой във вашето семейство? Не се зачита. Не. И искам да чуеме сега, ние ще определиме кой от двама ви по-добре пее. Много маличко. Моля ви се, не. Любимата ти песен ми кажи коя. Не, не, само ми кажи, няма да пееш. Кажи ми коя ти е любимата. Коя ти е любимата песен? Айде де. Та, биби, спиш ли добре? Спиш. Няма да пее, не мога. Ао, няма да пее. Туш, аплодисменти за младоженица. А, да видим сега, Бубина, пее ли по-добре? Как не бе, нали пеете по-добре? И двамата вдигате обувки, че пеете. А?
лъжите тогава. И слагахте не всичките тук. Ама я запей малко, Миша, да спрем. Не, шега сте си правили, значи. Няма се излагаш. Добре, моето момиче. Добре, да чуй резултата. Кръснички, колко са еднакви? Осем. На колко бе, кръсник? Осем. Сериозно ли? Ау... Младоженци, това не е добре. Не е добре, разбира се. Имате 8 въпроса да изчистите. И то още тази нощ. В никакъв случай, никакво отлагане. Просто на първата брачна нощ се изчистват всички недоразумения, всички различия помежду ви. За да може отутре да започнете на чисто, да се познавате добре, нали така? И обуват обувките, помогли им кръсничките. Само малко, когато булката стане, аз ще ги спра. Така. Докато не стане, няма да спираш и тя като стане, ти за благодарност ще целуниш по челото. И после същия кучек ще продължи за гостите. Кръсничке, дайди ме, мила, аз се приказвах един кош приказки, ти не можеш да я обуиш. Давай. Обули я вече. Така, дръпни се вече. Деца, бягайте бе, деца. Айде бягай при майките връзки. За най-готиния младоженец, най-готиния кючек сега, за да може да се докаже той пред булката. Аплодисменти за младоженеца, дами и господа. Хайде, приятели, започваш. Бягайте, деца. Етан, започвай към булката. Oh,
Geçirirken masalar falan da zravetse için geçirde dedi alamadık kameraların hepsini. Thank you.
оригинално. Thank you.
Gelmişine geçmişine sayıyormuş. Haydi.
чудесни. Нали? Както винаги. Айде още една. Сладули. Невероятни. Сега, милички, имаме тук една огромна красива торта, която, да видим кой ще запали тук. Има ли някой? Някой мъж, който не го е страх да дойде да пали. Ама ти ще имаш тук работа. Я кръсника, кръсника да дойде. Запали торта. Ета, вземи ножа, приятелю, защото хората са казали, че ножа първо трябва да е в ръката на главата на семейството. Ножа, обаче, чакай, тя ще разбере, обаче ти дали ще разбереш, че главата на никъде не може да мръдне без шиката. Ето за това, ами, слушай се нежната ръчичка върху неговата мила. Двамата хванати ръка за ръка. Искам най-напред да разрежете тортата отгоре додолу всичките етажи. Отгоре додолу, милички, всички етажи. Я само да питам, това режи ли са? Само така разрез направи. После ще да пие. Стойка да не се режи. Добре. Не, не. Как да започвате? Разрежете отгоре додолу сега. Всичките етажи. Лекичко, лекичко, така. После изберете един от етажите, отрежете едно парченце. И го поставете само с помощта на ножа в тази чиния. Е там, Ани, приготви се, мила моя. Така, с тази ръчичка само можеш да вземеш чиниката. Поставете парченцето в чиниката. Така. Поставете ножа вече там на разрязаното гърбе. Чиниката може да ни я оставите. Ани, Ани. Слушай, миличка, ти се доведе в семейството. А казват хората, че любовта не може да бъде да се слага. Точно така. Затова първо ти ще го захраниш. Както ти захраниш за първата. А, без миличка. Както ти захраниш за първата сръчичка. А, бе ли? А, прачичка бега. Никът ми милици кръсник. С ръка. Много му дай, така. Мамо го е правила до сега с копечко. Така. Точно така. Хайде за това, вземи чиниката. Вземи чиниката и ти я замени. Давай, давай, давай. Браво! Остави чиниката тук. Няма да видим. Майките ми са заети, няма време да ви ангажираме тук, но искам само да ви кажа, че сте прекрасни. И двамата ще се движат един за друг и за много дечица. Бъдете благословени. Сега, понеже сватба на торта никой не опитва, докато някой не е посвети. А кой друг освен вие, младоженци? Разбира се, вие ще посветите тортата и по време на посаждането имате изтапаничко, летичко по устата, без салфетки, без нищо друго, без лигърчета и дърпички. По време на посаждането трябва да изчезе това изтапаничко. Горчиво за младоженци! Така както вие посветите тази прекрасна сватбена торта. Щастлив и да се мене живот и пожелавам. А вие, майки, таткото, бъдете благословени. Отгледани сте и възпитани прекрасни деца, с които се гордеете. Бъдете живи и здрави, ето и майката на бундата. Прекрасни деца сте възпитани. Бъдете благословени. Радвайте се на тяхното семейно щастие. Радвайте се на деца и внуци. И дано да даде Господ живот и здраве. И внуци и правнуци дължените. Бъдете живи и здрави. Амин, дай Боже. Така, чудесно. Ние вече приключваме до това за стопата. Вие не можете да наблюдавате, но чудесно се справите да знаете. Точно така. Бъдете сигурни. Мини младоженци, благодаря за този момент. След малко, да, след малко ще започне и изпочнението на вечерите и даряваме. Минавай. Юра, една снимка да излизаме. До тортата. Да. Не, тук е лапост. Ето,
Тя не мога да вдеда. Тук е само дигни чашата на всички. Матай. Луката ни мога да вдеда. И га, бото специално шопарите за Асако Друмс. За нейното оркестър оригинално. Шопарите поздравява Асако Друмс. Целият оркестър. Чудин Хубов. Sí. Здравейте!
Нехай не держи, аскуду! Ні то? Вагіжа! Вагіжа! Кечі то? Талака то? Давай, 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 Скъпи гости на сватбеното тържество. Аз съм много щастлив, радостен съм, че мога да присъствам
и също да спомогна. Радостен съм, че тези млади хора се ожениха и от днес за тях стартира един нов живот. Аз преди малко направих едно пожелание с Кришно от камерата към младоженеца и благодаря, че нещата са подредили така и че всичко е планувано доста добре. Да отворим сърцата си за това малко семейство, да им пожелаем на добър час в живота и също да ги подкрепим на младоженеца, родителите. Започваме. Старт. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000 лева. 1100. 1200. 1300. 1400. 1500. 1600. 1700. 1800. 1900. 2000 лева от бащата. От бащата е това, а сега и от страна на майката. 5 лева за музиката. 5 лева за оркестъра. Да не ходя на там. 5 лева за камерата. 5 лева за видеооператора. 5 лева за мен, благодаря. И да погледнем. А и също цялата сватба, всички приготовления са от майката и от бащата на младоженица. От Евджан и Севджан. Това е злато, обици, гривни. 2 броя гривни мисля, че са. Това е за булката. Така е по-добре. И знам, грамажите много са. Доста са. Един синджир, 3 пръстена за зетя. Да. Синджир и 3 пръстена. За зетя. За зетя, за младоженица. И... Това са... Това е един чифт от сестрата на зетя. А, обици. Обици ли са това? Обици от сестрата на обици зетя. От сестрата на зетя. Подарък. За булката. Има още нещо. Това е от свекъра. Това е от свекъра. Обърни обратно. Това е от свекъра. Много хубаво синджирче. Колие. С гривничка. Колие и гривна ли? Да, с сърце. Деца, бегайте, седайте. Да, колие и гривна с сърце. И грамажите станаха доста, но не ги знаем колко са. 1300 кг. Килограми 300, казва видеооператорът. Ами, това е много добре. Има ли още? Не знам къде ще ги сложим. Още една гривна. И тук така може. Още една гривна. Друго? О, тя кутията е пълна. Още 3 пръстена за булката. Това са дамски пръстени. Да. За снахата. Още има. Капало чарше тук. Още един. Още един ланец. Ланец. Още. Друго какво има? И за дъщеричката им, като се роди, има дъщеричка.
дъщеричка. Още от сега им давам подарък. Пожелават си дъщеричка, ами внучка да бъде. Така да бъде. Още от сега. Има подарък и за бъдещето бебе. Детски обици. Още има. Това е. Още два чифта за внучката ми да се. Още два чифта за, за малката. Бъдещата. Бъдещата внучка. А ти взе, момче. Това е. Ами това е, аплодисменти. И един поздрав. Кючек за родителите. Продължаваме за майката и бащата да взете оригинално. Продължаваме нататъка. Нека сами да решат. Пак от страна на момчето да видим кой ще дойде. Гледам кръстите и да... Здравей, кръстник. Хайде, ела по-насам. Да може камерата да ви снима. Супер, супер, супер кръстник. Кръстничката е, не знам. Идва. Ейха! Здрасти! Здравейте, добре съм. Вие как сте? Ага. Как сте? Как сте? Да попитаме кръстничката, ако иска нещо, кафенце, безалкохол. Добре, по-късно. За, за мен благодаря. За, за организацията. Благодаря. Така. А, оператора. Видеооператора. Оркестъра. Има ли някой? Това беше само така, да пробваха, нали е шуменско. Да се чуе, нали е шуменско. Здравей, кръстник. Чакай да карам личната карта. Как се чувстваш? Как се чувствам? Топло. Топло, топло, топло. То на кръстника винаги, винаги му е топло. Нямаш ли кой да ти прави вятър така? Няма, четки няма, да ти... Няма, няма, няма кой да ми прави топло. Казаха две пръсти и три пръсти, ама няма какво да прави. Елате насам. Насам, насам. Местим се. Водещия. Местим се. Водещия. Водещия. Може ли може? Значи нямаше. Нямаше ви кашко и вятър да ти прави. Да ми прави вятър. Всеки са меси, не мога да прави. Ей, леко. Чистачката. Да дойде чистачката. Продължаваме. Значи... Значи... Гледай 500-500. Без да броим, без да таковаме. Окей, вярваме си. Той ги събори тука на земята, на мачка ги. Едно хубаво ги на мачка. 1500 лева от кръстника. Ама, а, обещаваме шуменски. Има обещание. Шуменски. А, чакай, шуменски.
има още нещо. Искаш да подкрепиш. Искаш да подкрепиш. Да, ели. Ти много ти трябва да се подигне малко повече. Да подкрепим отдолу. Да се подкрепи, става по-хубаво. Айде за подкрепа! Заповядай, това е за теб. А, така. Значи. Продължаваме. Е, Гюра, дай да играем. Опа, после. Опа, съжалявам. Чакай малко. Продължаваме. А, така. 50 евро от Юлия и Наско от Белгия. Благодарим им. Значи, с вашия поздрав може и тях да поздравим. Да. Продължаваме. Шуме. Шуменско бачо. Айши. 5 лева камера. 5 лева за оператор. За бекача. Благодаря, 5 лева. И за чантата. И за подкрепа. И за музиката. И за музиката. И така. Браво! Анто, оттам да идва две. Проеш ли? Едно, две, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1500 лева. 1500 лева от бабата. И тук е извадила някакви гривнички, нещо. Искаш да ги отворим ли? Добре. Те бабите са така. Донесе ме чрезови. И чисти има. Сега, дръж пръстените, чакай да затворя гривната. Да я затворя сега. Така, заповядай сега, ти ги покажи. Това е гривна за булката. Това е пак за булката. Пръстен за булката. Това е за зета. Това е за зете, за младоженица. Сега продължаваме. Тя има подаръци. Какво е това? Халати! Халати. Халати от бабата. Да, те ще бъдат нужни. Бяги да играеш. И чаршаф. Долнище, горнище. Браво, аплодисменти. Никой не пляска. Никой не пляска. Защо? Не знам, какво се ми харесва. Продължаваме. Нощница. Нощница. Чудесно. И пак също комплект. Комплект. Спаленко. Спаленко. Браво. Има още неща. А. Иди, Йорна. Еха, ето е най-добре. Зимата идва. Малко остана. Така. Благодарим на бабата и нека да я поздравим. Един поздрав за бабата!
Чичото. Чичото ли трябва? Добре, напътствие получаваме от бабата. Я нам добуло ні рідає сетюлю. Сержант Железар, а? Айде, мано дієте. Чакаме. Пет лева чантичка. Пет лева чанта. Кого искам да видите? Добре. Пет лева музика. Пет лева музика. Пет лева камера. Пет лева камера. Пет лева за зета и снахата. Искам софлара. Софлара вас? Мал да беше. Може да ти може ум. Бастер, майко, бастер. Бастер, джев, джев. Двайси, четирси, шисе, осемдесе, сто, музика!
Се намира на зета дядо. Сто! Двеста! Триста! Четиристотен! Не, не, една песен. 16 тона. Бабата при мене. Дай ми кючек, нека да са живи и здрави! Браво! Браво на дядото! Браво! Брат ми е болен, не може да дойде, от коладе, да бъде извинен. И от бабата един орган. И от бабата един орган! Зета много му е студено зимата да се завия. Пален комплекс. Пален комплекс, ама! Вкъщи има! Вкъщи да се! Вкъщи има! Значи от брат ми Стоев, от на бабата, брат му, Юсен, болен е, не можал да доди, праща си да кията 100 евро. От дъщеря му и сина му, дъщеря и 50 евро. От дъщеря му на същия човек 50 евро. От сина му. От сина му същия човек 50 евро. От моята сестра Фарието 100 евро. И от на сватичката сестрата Фарието 100 евро. Един кичек! Общо за тях, специален поздрав! За тях, за брат ми, един поздрав искам! Специален поздрав за Юсен! За брат ми! И за...
Нигерия, моля? Саминик Казандан и Кюльдев. Мики Реден. Саминин Данесинден и Кюльдев. Иди, Кючек. Presaltan günaydın de yüzde. İlin küçük. Bir cambaz adam geldi yanıma. Hoş geldin. Otel uyasını ver. Duştu bak da. Günaydın de. Cevişçi adam. Gelsin karısı da bir de Safiye. Karısı da gelsin. Bir de Safiye. Bir de Safiye gelsin. Stop. Vesta. Trista. Četristotin. Песто телево от вина един и неговото семейство, нека да са живи и здрави, един еснав кючек. Опа! Ержанин да, амъжасин да, елиле, велиден. Който бърза, нека да бъде извинен. На чорапа си, да! На чорапа си, да! На лито чорапчията си, да, 100 лева! 200 лева, извинявай! Една добришка долама. Един кючек. Магазинера 100 лева. Близки роднини, братчеди. Ето живи, здрави. Къде? Ето 100 евро от братчеда. 100 лева, не? Ама Богу, от братчеда. 100 лева от братчеда. От наишето сина. На елдъл сина. От наишето сина. От наишето съвето 100 лева. Алекс,
Алеко момче, жандал, мустик, те ни излева. Един кичек. Къде е мустика, го няма? Güven göster kendini. Evet. Parayı beklerim olayım. Ne? Paranı. Nasıl alacaksın? Zorla, sike sike. Zorla, sike sike. Ama benim bir şeyim, zorum var. Ne zorun var? Koroz gibi bağırmazsan bana ben dakika vermeyeceğim. Kukuribu! Sana bu Mehmet'im. Beş defa hangi bağırdın koroz gibi? Ha, koroz gibi beni bağırmışsın, beş lef bana. Bravo. Beş lef çanta. Beş lef çantaya. Petli ve kamerata. Pet 400 orkestra. Birisi. 100. 100 birisi. 500 lira от Mehmet'in семейство товарищи. Тут да са живи и здрави. Един кичек. Брачелева Ерзя, Меме Далито, 150 лева дарава от неговото семейство и 5 лева за чантата, да е жив и здрав. Един кючек. Женко Железаре. Женко Железаре. Женко Железаре. О, Женко Железаре, столя. Е, жив и здрав. И нощно като 100 кила кичек. Панчо. Добър вечер, ваше височество. Десет лева, че съм викал много хубаво, приятно за мое величество. Варо сега. Десет лева камерата. Десет точки музиката. Иди, кичек, бе. Парата! До тук 50 евро! Малко! Кичек! Още!
ще даря 50 евро и 100 лева пари. Да е жив и здрав и неговото семейство. Следващия, моля. Как се намира? При мен се намира един гостенин, който тъз вечер пристигна от Холандия. Негово височество на Асмани Ази, на баба Сабре, сина. 10 точки музиката. 10 лева камера. 10 лева мое височество. Съвет да дойде при мене, съвет! Айде, съвет! Калдерачи, кола е хвърна от чужо. Нас, кой не можа да дойде на твоето тържество и ти дарява 50 лева, заповядай. Също така и на момчил дарява 50 лева, дето ти присъства. Заповядай, дай му ги де. Музика! Който е най-добър майстор в Холандия? Не е вярно. Рекламите сетни ще прави. Голям майстор нас тук. В Холандия. Не, в България и Европа. До тук станаха, давай го, пачката става голям, момчета, се взява, махай са. Станаха 200. Музика. Семейство, музика. Челите да дори, нас не можа да присъства, 50 лева ти дарява. Уважаеми гости, ако някой от гостите има, който да няма порче, нека да кажи, да няма сърдина. Те, при мен се намира лито, кой че лито? 5 лева на Вуйчо си дава, да е жив и здрав. 5 лева на чантата. 5 лева за камера. Най-добрия камера жив. Най-добрия сини беш. И най-добрия оркестър. 5 точки за оркестъра. 50. 100. 150. 200 лева дарава лито, да е жив и здрав. И неговото семейство. Следващия, моля. При мен е две. Браво, ле. 50 лева от наминката, дъщерята Шенай. Един кичек. We'll be right back.
няма ли? Петля камерата. Петля чантата. Петля завикача. История от нашия таксижия. Чокито да е жив и здрав и неговото семейство. Музика. При мен се намира на Андрей дъщерята. Петля завикача. Петля чантата. Петля камера. Пет точки музика. На мореш ходим с тебе. 100. 200. 300 лева от дъщерята на Андрея, да е жива и здрава и неговото семейство. Една музика. Моля. 10 лева за викача. Браво, 100 лева. И 100 лева от братовчена Метин и неговото семейство. Един ключек, моля. Рашко сина, 50 лева от Аксел, 100 лева от Денис, на зета приятел, един кичек на тия тримата. Отминката 30 евро. Толева от фалито и нейното семейство и цялото им семейство, не? Да са живи и здрави. И много бебета. Вау, са, мали не. Иди, кичек, моля. От рамото и неговото семейство 100 лева. Следва ще има ли? 150 лева от семейството на Нурхан. На Сезгин. 100 лева от Ерол. Още 150 лева. 5 лева за мое височество. Една музика, моля. От църквица? Църква. А, от църква? Извор на живота. Извор на живота. Шумен. Град Шумен. Гръцка. Една гръцка балада.
прасно само и ме изправи на пранка. Ова шо е приятелство твоя мор, ова шо ти е любовна. Градина габи монови на сизи, на име се гости. Градина ти ме сезис, а ти висис, отам да и на от семейството на Краси и Нели 100 лева. Златина и Жоро 50 лева. Следващия, моля. От Орхан Железара 100 лева. От Пангежа. От семейството на Кечето 100 лева. Железари и Кичека. Един момент, един момент. Хайде, железарите, един кючек общи направи. Нека да повърнем. От съвети, негото съвети, гъста, лава. Следващия железарин, Момчил при мене. 150 лева от Момчил. 200 лева от Станчо. Другия железар, другия. Най-добрите железари са тарикати. Най-добрите. А, те лакераме, ам ти казвай. Тарикати. Бе, те е за най-хубави кач. Сала, ларо, карна, ще ме пим си, няма вам дам. Ти тираме, бе, се, пана. Беше в чанта, беше в камерата, петте на музиката. От Антонио Бандерия 100 лева и семейството каза да е живи и здрави младите. Десна камера. 100 лева даря от младоженците. 20 паунда за оркестра, барабаните се усилят. Oh,
железари песен. Поздравява Ертан и неговата съпруга. Същата песен. Дайте първо да видим даревното, сетне ще свирим, сетне ще правим. Има кой да дарева, но бед няма да правим. Баручето, давай темпо! 10 лева за Викача! От Ерзито! 10 лева за музиката! 10 лева камера! 10 лева чанта! И 100 лева дарява, нека да е жив и здрав, е жито. Един кичек. Четър си това. Неговото семейство, 100 лева от семейството на Атижето, да са живи и здрави. От Алдин, набора на Ерджан, 40, 60, 80, 100 лева. Самет да дойде тук, Самет! Айде, Самет! Те пендира у къчи ноги! Не можал да присъства във вашата ветеринска, бил на море човека, дава ти даряването. И се лева ли бол? Така, един хубав къчет! Семейството на Жемал. Будафет Бакма, не я видим. Жемал, где умре, бе? Как ордам, бе? Ты дырме карену по машине?
Co je kytě kosmáně, sorta? A ty nabory, a ty latkové. Četaj si to. Dnes tam dole. Семейство, следващия моля, изчакай малко. 50 лева оценка. Лева от Бойко и Севда. От Тонка 30 лева. От Фари 50 лева. Или хубав кичек за тия. Решено. 20 лева за мое височество и 100 лева дара на младоженците. От лежет въртовчетката дарава 100 лева, да е жив и здрав. 100 лева от нашия железарин. Няма да му кажа името, нека да се разсърди. Иди, хубавки, чекай! Днес се намира един таксишиер на цялата махала. Сто лева дарява Росе. Е, крати, не избираме. Следващи, моля. Опашка да виждам, опашка. Десет лева чанта. Десет лева, мое височество. Сто! Дарава майката на снахата. 200! 300! Къста рафенци, че ще налава е, ай кърири къзи на ласа. Налава е ти дири си си. Ким да как ма, той на ма, кон ще си осу. Ла. Thank you.
Ben oynayamıyorum. Vujcufti, Çiçufti, Lelufti, Bırtufçedi. Hoş geldiniz ya arkadaşlar. Kızın dayısından Burak'tan gelini bir de davalı kim severse kalsın oynama. Hüseyin Allah'ım.
се. Ось го беше. Kızın dersinden gelinin sürüma. Beş efkantı. Petleye müzikatı. Beş ev bana. Yüz. İki yüz. Üç yüz ev sürümanda kızın dersinde. 350 lira oldu hepsi para. Sağ olsun var olsun. Bir küçük. Bak bir gün bu ver. Aynı ailesinde dayısının karısında Enok Kolye Zabulkat'ı. İli küçük. Thank you.
Ян Казанин. Айше, 150 лева, един кичек. Асанда, как ты чердень взял? Саму? Переставки все.
кетинде 100 евро. Mehmet bir de Suud'da 100 ev gelevi, 100 euro gelevimişler. 150 euro Moçu'da. Ha Moçu'da 150 euro. İlik gidecek bana. Yasin'in burada ne var? Duyza Ertancu, tut var. И той за Анито. Да повядай го ето вече. За тяхната любов, която беше много хубава и слава на Бога, с тези гривни ги благославя.
за вечни векове да бъдат винаги заедни моите деца и щастливи. Нека не са живи и здрави. Еме нега се здане, Лилев. Kızın dayısından, Varna'dan, Alizan'dan, 300'de Alihan'dan, gibi. Dres telefon. Speciale fotoğraf zaten. Петля за мое височество. Иди, Софийски кучек.
От Разград, от Ченов и Миря, 100 евро, да се живи и здраве, един кичек, опа, един момент. От Търговище, Джошко, 200 лева, един кичек.
Yeah.